Високи сметките за тока и затова са тук. Браво! Днес сме бехме събрали, за да ви кажем какво сме постигнали. Ма така като гледам, този народ май изцяло си заслужава съдбата. Спете, банки да са почват да отнемат къщи, имотчета. Така ще ги напълните, че направо терминал едно и айде Африка, там поне си имат банани. Значи само да кажем, за всички хора, които са си предали фактурите в сдружението, могат днес спокойно да празнуват, декемврийските и януарските сметки са им замразени. И за да се уверят, могат да идат в касите на EasyPay да видят, че те не съществуват. Прави се пълен анализ на тези сметки и няма да се плаща по 400 лева. Гаранция ви дам, че едва ли ще има по-висока сметка от 150. Само, че имаме над 100 кусур фактури, па тук не виждам повече от 20 човека или сигурно си пият кафето. Имаше един човек, който си устояваше до край правата и си получи 2600 лева обратно. Го е, тук е. Ама защото знае как да си отстоява правата, хора. Не седи по кафенцето да седи да си пие и някакви мърлювци за да ми занимават. Ба кой как да оплюват, що да направят? Що направихте вие, бе? Кой как и какво направи, бе? Да ви честито. Върнахме ви по някой лев в джоба. Идеята е така, няма да си представя какво се случва от тук натам, но ние сме все пак някакво отговорно сдружение и ще продължиме напред. Това, че сега ЧЕЗ специално за град Сандански, което го имам потвърдено на документ, за този зимен период е решило да приеме нашето предложение да бъдат сравнени с миналия зимен период и да се добави само увеличението разрешено от ДКЕВР, едно на ръка и за мен си е победа. Това, че този човек си получава обратно 2600 лева, за мен също си е победа. Но не забравяйте, хора, че идва и друга зима. Те тогава жална му майка на народа. В интерес на истината, сигурно другата зима ще ни е най-малкият проблем тока. Ще видите доста неща как се случват в банковите сфери или така финансовото кръгче. Ще го видите и то до няколко дни. Днес много се надявах, че поне като кажем, че поне по-малкичко, не по-много сме възстановили парите на хората в джоба, че поне ще видим малко усмихнати хора, малко повече хора. Явно на българина не са му проблем парите. Ясно. Идеята е така. Има, благодарение на тези протести се роди една длъжност енергиен омбудсман. Запознах се с човека, доста симпатичен човек. В град Сандански ще има и негов представител. Много ми се искаше да има повече хора тук да решим кой ще е този негов представител в Сандански, така че да бъде обективен. Да знаем на кой трябва да му дърпаме ушите, когато са ни голями сметките за тока. Но ще го решим да е по един или друг начин. Борихме се доста за местността Попина лъка. Ако не ме лъжи паметта, доста хора имат там вили. Не са на марсианци, а са на хора тези вили. Действително, ЧЕЗ си призна ниското напрежение. Преди 2 или 3 дни... Там нека да беше, нали? Преди 2 или 3 дни свалиха уреда, който стоя 10 дни и замерваше ниското напрежение. Доказа се, че напрежението е действително ниско. За хората от Попина лъка искам да кажа, че те дори вече са започнали, да го кажем реално ще видят след около 10 дни как стават инвестициите в местността Попина лъка. Ще се строят нови трафпостове, ще се пускат нови трасета, така че спокойно там да се нарече, че това е една вилна зона на град Сандански. И да им е честито на хората за вили, защото аз нямам. Идеята, другата която е. Това сдружение ще продължи да работи. Благодарен сме на хората, които повярваха в нас и си донесоха фактурите. Дано сега те да се отблагодарят на нас, да признаят, че нещо направихме. Другото нещо, което искам да кажа е, почти във всички градове сме разговаряли с доста хора от протестиращите. Вижда се, че няма как се получи едно обединение на тези протестиращи.
Вижда се, че няма как да стане толкова. Това е доста чиста идея, която много трудно може да се получи България да застане една обединена България. Затова искам да ви кажа, много добре знаете, че сега се тръгват изборни подготовки на най-различни партии и така нататък. Ние сме взели решение в Сдружението, че то е надпартийно. Всеки един член на Сдружението, за да ви отговоря на тези въпроси, може да се членува където си иска, да си прави каквото си иска, да излиза от листи, от която си партия иска, но без да намесва името на Сдружението. Ако това се случи, той автоматично напуска Сдружението. Може да се излиза като личност, но не и като член на Сдружението. Тук идва ред да кажа, че не само Сдружението, а и един друг човек в качеството си на председател на Комисията по корупцията на високите етажи също даде своя принос от това декемврийските и януарските сметки да бъдат намалени. В един момент ние доказахме, че хората могат да се събират, да работят заедно под една кауза, без да изразяват партийни принадлежности и без да целят нищо с това нещо. Мисля, че най-добре го усещате вие хората. Все още от Сандански няма някой протестиращ, който да е излязъл в листа на еди кой си. Хубаво е хората да разберете, че в България монопола не толкова е ЧЕЗ, EVN и Енергопро, колкото самата си държавица. Хубаво е да разберете, и ще ви го кажа, бях решил да не го казвам, в момента ДКЕВР готви намаление на цените на бита на тока за сметка на стопанските потребители. Това ако се случи, тогава ще видите криза. Ще ви намалят тока с по 2-3 стотинки, ще ви увеличат хляба с по 20-30. Направо ще ни е много готино. Тия пичове от банките, дето си управляват там финансови институции, нефинансови и тем подобни, те също дърджеве. Има доста бутикови банкички в България, които разполагат с държавни пари, опоручават европейски средства, като вместо да бъдат безвъзмездна финансова помощ по дадени програми, те преминават в ниско лихвени кредити. В един момент доста от така протестиращите хора, независимо кой на къде фаща пътя, политическия път, заставаме за една кауза, че трябва да се борим и с това, с финансовите монополи в България. Сами виждате как банките ни разкатават фамилията. 2007-2008 година